И така, добре дошли хора на един клип, в който ще направя едно предизвикателство с брат ми. Здравейте хора. Ще ви оставя в описанието линк към канала му, ако някой иска да гледа неговите клипове. Ще питате какво предизвикателство се прави. В заглавието ще видяли руска рулетка, но искам да ви кажа, че е подобна на руската рулетка. Защо? Защото ние няма тук да се убиваме заради едно предизвикателство. Сега, ако каналът ми умира, може да го направим, ама за сега не умира. Сега, имаме 3 неща, които са хубави, сладки неща, и 4 неща, които са гадни. И ви казвам, гадни са наистина. Гадни са наистина. Сладки неща са бисквитки, шоколад и лайер. Гадните неща са чили сос, квитки тук с луцива чушка, лимонов сок и оцет. Чайте обратно. И оцет. Така, хора, ще го направим с едно приложение, което се казва Decision Roulette. Тук ще са седемте продукта. Това предизвикателство ще го направим с играта Higher Lower. Който сгрешим, те ви завърти рулетката и когато му се падне, това ще правим. Първоначално, който започва Нико, камък, ножица, хартия и който се загуби, започва първи. Добре. Камък, ножица, хартия, едно, две, три. Добре, аз съм първи. iTunes. Много ясно, че iTunes. Добре, браво. Сега това го правим докато сгреша. Ако направя 10, се спасявам, никога да знаеш. Или 5. На 5 се спасявам. Angry Birds. Добре. Bolton Win. Добре. Браво. 3. Нескафе. И още един път. Опа. Лове. Да! Спасявам се! Добре, Нико, ти си се получвам сега. Хайер. Добре. Добре. Браво. Браво. Меркурия. Браво. Майко! Айде, Нико, аз греши. Не знам дали ще се вижда. Късмет, Нико. Да видим кой ще се падне. Не! Вкусно. Не, човек. Сок. Добре. Така, лимонов сок ми се падна на брат ми. Така, ставим... Колко трябва да слагам? Така, ето това ще се сложи... Това вижда ли са? Чай, защото ако го покажа, може се изли, ама има вътре. Това не се вижда, защото е това прозрачно. Майде, дай. Сега ще го сладаш. От ние. Що дядна? Айде, дай сега. Добре, готов ли си? Да. Внимай само да ми го изделиш. Три. Едно. Три. Две. Едно. Яко ли? Не. Така, от лимона ли? Да. Джим Хендрикс. Мисля, че повече. Да. Добре. Фрик Кримбринг. Хайге. Не! Добре, Нико. Ще го запомня. Не! Да! Това какво е? Тук май. Какво? Не! Лайон! Лайон! Това е угадно! Ти играш. Гей. Три хубави, 4 лоши. 40 нещо или 30 нещо да пада. Тук. Тук, добре. Така, тук и аз не знам дали са води за хубаво нещо, но ние взехме за шушка за това, че аз мисля, че са води за хубаво. Така, взимаш това, което ти извади. Трябва да ги заедеш наведнъж. Наведнъж? Ами наведнъж, защото иначе то иначе не е хубаво. Лова! Люци ли? Не! А? Не люци ли? Не! Не люци ли, наистина? Карл Маркс или Американ Експрес? Хайгер. Да. Значи си път. Еста е дизайн. Да. Добре.
Имаме две, още три. О, това е повече. Въртим. Не знам какво запада. Тук. Е, това наведнъж. Да ти бъдеха. Добре. Ай, сега ще направя пит. Бискиски. За сега само хубави неща. Кафе тока смет, не знам. А? Е, за мен е хубави са, не знам за тебе. Добре. Хубави ли е бисквитката? Great Barrier Reef или Illuminati? Illuminati. Така. Illuminati или Boris Becker? Не знам, че Boris Becker. Няма. Illuminati, много ясно. Формула 1. Да. Иран или Иран, Иран. Ко? Ма как? Иран, нали е държава, която би трябвало да се търси повече. Не, не, да, не, да! Кафе тока смет, не знам. Е, за мен е хубава и със... Не знам за тебе. Е, за мен е хубава и със... Не знам за тебе. О, не бе. Не, уши, уши. А, да, а ти малко... колко ти сложи? Да, сложих повече. Мечка страх, мен не страх. Мамо, дева. Батуцит. Но, но. Но, гайнчик. Но. Добре, запо. Дай. Значи, камбрен, чайен. Добре, браво. Добре. Дай. Какво? О. Чили! Не толкова, ти отиш я! Та чакай, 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 не знам ли трябва да се разпределя. Тут така, път са, чай, ай, махал. Ай. И роти? И ти ли? А? Не се да вземе още. Само малко. А? Лип. Две лъжи, да. Две лъжи са. Надава. Може малко. Да. Кво стана? Много клип. А? Много клип. Много. Play again. Road Runner. Прото. Много ясно прото. Дори не знам кой това, ама... Окей, е, Xbox One. Така... Discrimination... Lower. Добре. Slim... Това кое? Добре! И още един път, моля ти са. Lower... Не! Сега човек... Заредена... Добре, дай. Аз ли? Дай. Да. Добре. Уф. Уф. Те се махне късана на лицето, че много гадене на висяна. Дай, Нико. Пампир. Ето, трябва да има повече. Браво. Добър гуемин. Аз мисля, че сега повече би трябвало, но не знам. Не, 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 аз не си казвам да... Не, пак! Кой знае, чили? Чили. Ама като сега от чилито не се усеща толкова, колкото от сета.
Да. Две много големи. Сега, сега. Позле. Какво да си говорим, сета е много позле. Не е хубаво това. Добре го. Да, да. Сега, последен път, да видим какво ще стане. Челси, Менинг, Старко, така, мисля, че хайга. Добре. Да да направя пит. Уф, Шайнч, хета... Дъжи Лоуен. Да. Добре. Твич, ха-ха, много ясно. Твич. Три. Лоуен. Добре! Ух! Пасихса! О, да. Добре, 56, окей. О, не знам какво. Да. Добре, се на Уилиамс. Мирко, фикс. Браво. Добре. Гей да се спасим тази двамата. Това май е игра, нали? Не знам. Браво. И още един път. Да, това трябва да е повече. Не, да е! Ге! Е, сигурно ще е хубаво. Шоколада още не сме опитали. Не. О, бисквитки. Лайон, добре, лайон. Хубаво е. И така, това беше клипа, хора. Надявам се клипа да ви хареса. Така, както казах, споделете с този клип с вашите приятели. Дайте лайк, абонирайте се, ако не сте го направили. И ще видим следващия път. Чао!